Премерът на Израел Бенямин Нетаняхо обвини Иран, че разполага със стаян обект за складиране на ядрени оръжия. Пред общото събрание на ООН той показа карти и снимки на обекта, който по думите му се намира в селището Туркузабад, край Техеран. Днес разкривам за пръв път, че Иран има още един таен обект в Техеран – склад за ядрени материали, които се използват за тайната му ядрена програма – през май разкрихме мястото на тайният ядрен архив на Иран в квартала Шорабат в Техеран. Сега показваме мястото на второ секретно съоръжение склад за оборудване и ядрени материали в квартал Туркузабат на около 5 км от Техеран. Израел е предоставил информация за това място на Международната агенция за атомна енергия и на някои разузнавателни служби, отбеляза израелския премьер. Според него иранските власти вече разчиствали склада и Международната агенция за атомна енергия трябва да изпрати инспектори на място за незабавна проверка. Сега иранските власти разчистват мястото, но имат още много работа. Най-малко трябва да натоварят 15 корабни контейнера. 15 контейнера пълни с оборудване и ядрени материали, складирани в тайното хранилище в Туркузабад. Всеки от тях може да побере 20 тона материали или общо около 300 тона. Бенямин Нетаняхо обвини европейските страни, че правят отстъпки на Иран, като опитват да подновят търговията с него, въпреки ядрените му дейности. Нищо ли не са научили тези европейски лидери от историята? Ще се събудят ли някога? Попита той. Иран отговори на обвиненията на израелския премьер. Министрът на външните работи Мохамад Джават Зариф заяви, че Израел тайно разработва ядрено оръжие. По думите му, нищо не може да скрие факта, че Израел е единственият режим в региона с тайна и недекларирана програма за ядрени оръжия.